всичко сте свършили. Дядо Коледа, пристигнаха още две писма. Оле-ле, почти е пъдни вечер. Ще трябва да побързаме, за да сбъднем тези две детски мечти. И така, нека да видим. Скъпи дядо Коледа, послушен много бях. Стаята си подреждах аз и пазих чисто в нас. Скъпи дядо Коледа, много моля те, с елфите ти да построиш за мен един робот. О, много се надявам мен да посетиш жената и елените, при нас да долетиш. Хайде, елфи, почваме, много трудни чака нас. Мечти без чет да сбъдваме този специален час. Тази вечер ще полетя с жена пълна с чудеса, да нося радост по света за всички теб деца. Ето го, последното писмо. Скъпи дядо Коледа, в училище бях добра. Играх си добре и с моя брат, слушах и у дома. Скъпи дядо Коледа, желание имам едно. Селфите ти да поздравя. Хайде, елфи, почваме, много трудни чака нас. Мечти без чет да сбъдваме този специален час. Тази вечер ще полетя с жена пълна с чудеса, да нося радост по света за всички теб деца. Носите радост и за мен, и за другите. О, скъпи деца, само това искам аз, да бъде свята Коледа за всеки в този час. О, да бъде свята Коледа за всеки в този час. Thank you.